Богородичо, Спасоец, Бог да обобразуем мое
нерами свои, а се будни не облажат, мя си роди. Честнейшую херувим ми славнейшую, без сравнения серафим, без искрения Бога слова ручую, служую Богу родичу, я Thank you.
Thank you.
Yeah.
Amém.
Христо, непоколебимо дражи на паде. Твоя, на море не наводи.
Господи, спаси благочестивия. Господи, спаси благочестивия. Господи, спаси благочестивия. Святейший Владико, благовестителя святаго апостола,
и Евангелиста Луки. Евангелиста Луки, да да себе глаго боговествующе во силу и многою, во исполнение Евангелие возлюблена го Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. В онова време Иисус се спря на равно място. Там бяха мнозина Негови ученици и голямо множество народ от цяла Юдея и Иерусалим и от приморските места Тирски и Сидонски, които бяха дошли да го чуят и да се излекуват от болестите си. Бяха дошли тъй също и страдащи от нечисти духове и се изцеряваха. И целият народ гледаше да се допре до Него, защото от Него излизаше сила и изцеряваше всички. И той, като подигна очи към учениците си, казваше: Блажени вие, бедни духом, защото ваше е Царството Божие. Блажени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Блажени ще бъдете, когато ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят и изхвърлят името ви като лошо, заради Син човечески. Възрадвайте се в ония ден и се развеселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Да благодарим, да благодарим.
благочестиви, православни български народ, правителствующи синкли и христолюбивое воинство, да помянет Господ Бог во царстви свое, сегда ни не и присно и во веки веков. Архиерейство Твое, високо преосвещеници владико, да помянет Господ Бог во царстви свое, сегда ни не и присно и во веки веков. Святейше го отца нашего неопита, патриарха Болгарского, митрополита Софийского и святейши Болгарский синод, да помилует Господь Бог по царстве своем, сега и пристой по веки веков. Без благочестиви и православни болгарский народ, правителствующие и свихните христолюбивое войство, да помилует Господь Бог по царстве своем, всегда ниде и присто, и во веки веков. Амин. Високо преосвещеннишего отца нашего Иоанна, митрополита Варненского и Великопреславского, со освещением его клиром и богохранимо его пастирю, да помяне Господ Бог по царстве своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Амин. Твое високо преосвященный Владико, да помянет Господь Бог во царстве своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Амин. Блаженно почивших и преснопаметных православных царей болгарских, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех православных вождей воинов, падших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, да помянет Господь Бог во царстве своем, блаженно почивших екзархов болгарских Артима Йосифа и Стефана, блаженно почивших патриархов болгарских Кирилла и Максима, блаженно почивших архиереев, Партения Тихона Николая Герасима, и всех ответов почивших архиереев, и реалитетов мурах без православных христиан, да помогает Господь Бог по царству своем, всегда не пристой в веки веков. И до приложенных благодарителей, и до украсителей, святого храма сего, настоятеля, священнослужителей, настоятелей, всех учащих и учащихся, всех труждающихся во святом храме всем, да помянет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Вас и всех благочестивых и православных христиан, да помянет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Amen.
Господи ви! Господи! Веки полезни душам нашим и на миру ви, о Господа, просим! Подай, Господи! Отче, време живота нашего в мире и покаяние скончати, о Господа, просим! Thank you.
песен поюще, вопиюще, взивающе и глаголюще. Богородице и Преснодеве Марие. Oh,
Патриарха Болгарска, Божито Света Софийского и Святейши Болгарски Синод, и жена и Святей Твоей Церкви, мире целих, чести и здравих, долгодействующих, правоправящих Слово, кое я истини. Первих помяни, Господи, високопреосвященного митрополита нашего Иоанна, Варненского и Великопреславского, егоше дари святим Твоим Церквам, мире цела, честна, здрава, долгоденствующа, правоправяща, слово Твоя истини. И все, и все. Сърцем славите и възпевати пречесно и великолепие име Твое, Отца и Сина и Святаго Духа, нили и присно, и во веки веков. Амин. И да будут милости, и да будут Бога, и Спаса нашего, и Иисуса Христа, повсеки ваши. Yeah.
разумен начин да хода живота, смирение и любов към Христа, умножиха в Тебе благодата. Затова и Господ те направи преподобни отче Йоанне, слънце духовно на Православната църква, да се посвещават чрез Тебе нейните чеда към спасение и да пеят Богу Алилуя. Брати и сестри, днес Светата църква чества паметта на преподобни Йоан Рилски Чудотворец, закрилник и покровител на българският народ. Нашата духовна радост ни призовава да си спомним примера на този Божий угодник, изпълняващ думите на евангелиста. Този, който вярва в мене и ходи по моите пътища и да умре, ще живее. За този живот в Христа и Исуса, за който свидетелстват всички от века просияли светци на църквата, знаем и от живота на чествания днес рилски светец. Добре възпитан, още от детство, малкият Йоан във всичко се покорявал на своите родители, постоянно пребъдвал в страх Божий и не се отделял от църквата, а с внимание слушал божествените слова и угаждал на Господа с пост и молитва. И цял бе пленен от любовта към Бога. Желанието на юношата било да се посвети на пълно служение на Бога и в някоя света обител да се отдаде на монашески живот. Свети Йоан постъпил в близкия манастир Свети Димитри. Тук той не само развил своите заложби към духовно съзерцание, но и получил образование и придобил знания от свещените богослужебни и религиозни книги. Той приел монашеството и се отдал на живот в пълна самота, молитви, пост и лишения. В завета си Свети Йоан пише: «Не бойте се, защото Божията сила в немощ се показва съвършена». Та като го имате винаги в паметта си, да се укрепвате телесно и душевно в Господа и да направите чрез добродетели, да напредвате чрез добродетелите в страх Божий. И преди всичко, завещавам ви да пазите своята вяра, непорочна и незасегната от всякакво злосмислие, както я приехме от светите отци. Не се отклонявайте нито надясно, нито наляво, но ходете по царския път. Поради това, че да, мой, щом като Светия Дух, чрез устата на пророка, похвалява общия живот, не го пренебрегвайте и вие, но напротив, утвърдете го и бъдете като едно, единно тяло в Господа, което има различни членове. Та да се състави от всички единно духовно в Господа тяло, водимо и управляемо от една разумна и словесна душа, сиреч чрез духовно разсъждение и да няма нищо неразделно. И когато се установи такова пребиваване и живеене в Господа, тогава и Той сам ще бъде посред нас, като ви управлява невидимо. След като напуснал света, без да вземе нищо, освен една кожена дреха, той отишъл в посочената му планина и направил малка колиба от клони, останал да живее там, измъчвайки тялото си с пост и бдение, като пееше заедно с Давид. Ето отдалечих се, бягайки, заселих се в пустинята и очаквах Бога, който ме спасява от малодушие и буря. Като въздигаше преподобните си ръце, без гняв и смущение, без да има за храна нищо, той възгласяваше: «Добиче бях пред Тебе,
и аз съм с Тебе навеки. Брати и сестри, наследството на свети Йоан Рилски към нас, чрез Неговия завет, зове нас, вярващите в Христа, брати и сестри, да премахнем от себе си своите зли навици и греховни склонности, ако искаме да бъдем победители в тази борба срещу греха, е необходимо да развиваме все повече и повече пламенна вяра, въздържание, любов, изгореща молитва към Бога, да просим Неговата помощ в делото на нашето спасение. Да победим греха в себе си е най-великата победа, която води до нравствена чистота и духовна красота на човека, без който човек не може да бъде истинска личност и християнин. И тъй, по примера на преподобния и свят Рилски чудотворец, нека излезем от света, от неговата суета и егоизъм. Нека когато отправяме нашата гореща молитва към свети Йоан Рилски, да си припомняме с радост сърцата неговото дело, неговата несломима от нищо твърдост и вяра в Исуса Христа, нашият Спасител. За да се изобрази Христос в нас, означава всеки един от нас да се роди отново, да стане новият обожен човек в Христа. Както казват светите отци, нека да изпълним желанието на Бога да намери себе си в нас. Амин. Амин.
Благодарим Господи, изповедаме се, защото се Бога за обучение, вижте с всички жителите с вас. И ще вярваме, че не само ме чувствате от днес, а и сега че тази Бог трябва да от тебе. Умуваме просто и приложим на воля, моля, за слово, между дело, между ведене и неведене. И сподобяме неосужденно пречистите се, пречистите, които тайнство. Благословение грехов и жизнен вечно амин. Вечер е това е тайния днес и не Божий причастник, а и приеми небо врагомто и тайно повем, ни лобзенете на мяко до някои разбойник, изповедуйте. Помни ме Господи во царство и твоем, да не в сутили во осуждение, будет не причащение с тих твоих тайно уцеление души и тела. Амин. Спаса нашего сердца, оставив курсы на вечную новую веку. Нора прийдет. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполнится останавша хваления Твоего, Господи, яко да поет славу Твою, яко сподобилось и нас причастившися святым Твоим божественным бессмертным и животворящим тайна. Нине и присно и во веки веков. Аминь. Под имя Господа благословено от нине и до века. Под имя Господа благословено от нине и до века. Под имя Господа благословено от нине и до века. Под имя Господа благословено.
на вас, Того благодатио и човеколюбие, всегда, ние и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ние, присне во веки веков, амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святейший Владико, благ Господи! Христос, истинный Бог наш, молитва и пречистие и препорочие святие Своя Матери, силу, честна го и животворящего креста, святих славних и всехвалних апостол, святих славних и добропобедних учеников, преподобних и богоносных отец наших, святих равноапостолных, словно-болгарских просветителей Методия и Кирилла, святаго благоверного царя Бориса Михаила, покрестителя болгарского, и же во святих отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, пустоножителя Рилского чудотворца, и Божия память совершаем, и же во святих отца нашего Иоанна, архиепископа Константинополского Златоустого, святих и праведный Бога Отец Иоакима и Иоанни, святаго пророка Иуиля и святаго мученика Уара, и же и память тоже совершаем, и всех святих помилует и спасет нас. Яко благ и человеку любе. Амин. Ваше високо преосвещенство, Ваше преосвещенство, уважаеми представители на българската държавност, скъпи гости, Ваше високо преподобие, боголюбиви отци, скъпи преподаватели и семинаристи, обични в Господа, брати и сестри. В деня на прославата на дивния Божий угодник и всебългарски небесен застъпник и молитвеник Иоанн, най-старото духовно училище на Създателни църква, отново ни събира за молитва и благодарение към нашия Небесен Отец, за великата му милост и благодеяние към православния ни народ. В този светъл ден, когато пред нас се открива светостта и истинското духовно величие на Рилска община, носещата неговото свято име Софийска духовна семинария, отново чества своя най-голям празник и гостоприемно разтваря вратите на своя свят храм за всички нас, да обединение в общата молитва и в богослужението, да възпеем отново един от най-дивните и велики синове на българския род, който с подвига си и с ангелоподобното си житие е оставил навеки образец и пример за отдаване на и посещаване на Бога и Неговата Света Църква, пример, от който черпи вдъхновение и ние днес, изпросвайки с вяра небесното благословенство за нас, за това духовно училище и за цялото ни свидно отечество. Нека образът на преподобния Иоанн бъде винаги пред вас, да подражавайки нему, да израствате духовно и да напредвате в Божествената наука, следвайки вярно оставения ни от него завет, който е завет не само към монастира на Светата Рилска пустиня, но и към всички нас, към целия наш благочестив православен народ, защото вярното следване на завещаното ни от нашите велики отци е единственият сигурен залог за преуспяването и пребъдването ни в спасителните истини на Светата православна вяра. Помнете вашите наставници, които са ни проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършка на техния живот, поддържавайте на вярата им. Така ни наставлява и светва още в първите десетилетия на християнството апостолът на народите Светият Павел. И този негов съвет е бил винаги едно от най-важните ръководни начала в живота на Святата Христова Църква. А поддържавайки на апостола, в същия го говори в своя завет св. Иван Рилски. Стойте добре, казва той, и дръжте преданията, които сте чули и видяли от мене. Не се отклонявайте нито надясно, нито наляво, но ходете по царския път,
Поучавайте се в Господния закон ден и нощ. Прочитайте често отеческите книги и се старайте да бъдете поддържатели на светите наши отци. Придържайте се крепко към църковното правило, като не изоставяте или презирате нищо от това, що е установено от светите отци. Това и още много от богатата съкровищница на православната вяра и благочестие ни е завещал римският светец Йоан, и към този негов духовен завет трябва вярно да се придържаме, ако искаме да бъдем верни негови поддържатели и Христови ученици. В светлия и тържествен ден на прославата на св. Иван Рилски, честития празника на всички вас, ректорско ръководство, преподаватели, служители и ученици в скъпата на сърцето ни Софийска духовна семинария, като се сърдечно ви желая здраве, сили и ревност в преподаването и освояването на най-висшата от всички науки, науката на нашето свято и спасително православие, православно богословие. Особено се обръщам към ректорското ръководство, което вече втора година с много усердие полага всички усилия за успеха и благопростяването на това духовно училище, направлявайки богослужебния живот и учебния процес тук в най-добрите традиции на семинарското ни образование. Свидетелство за това е напълно обновената в последно време със средства отпуснати от Министерския съвет сграда на семинарския пансион, която днес впечатлява със своя външен и с условията, които предлага за всекидневния живот на семинаристите. Да благоволи Господ Бог, защото най-старото наше висше духовно учебно заведение, което тази година навършва 115 години от своето откриване в София, да укрепва и още повече да се прославя като място за обучение на желаещите да посвещават живота си и дарованите им от Бога таланти на Христа и Неговата църква. По молитвите на дивния рилски постоножител и чудотворец Йоан, на Пресвятата наша Владичица и всяко дева Богородица и на всички свои светии, всемилостивият Господ Бог да милва и спасява всички нас, да ни дарува благодатната си помощ, честит и благословен празник за много години. Ваше светейшество, най-сърдечно искам да ви благодаря, че в този прекрасен тържествен ден сме всички заедно да отпразнуваме този благодатен и радостен празничен ден, както за цяла България, така и за Софийската духовна семинария, която чества своя патронен празник, посветен на св. Иван Рилски, закрилник на българския народ и закрилник на всички семинаристи, които вече 115 години се образоват, учат и развиват духовно в нашата Алма Матер. Изключително много искам да благодаря и на Негово високо преосвещенство Варненският митрополит Йоан, който в този празничен ден и неговия личен празник да го поздравя, успя да дойде и да бъде молитвено с нас, и на Негово преосвещенство Мелнишкият епископ, и на всички онези гости, които в днешния ден успяха да отделят от ценното си време, но смятам, че много са трудовете и много са грижите на всеки един ден, и тази помощ и тази нужда, от която ние най-вече се нуждаем, това е Божията благодат и Божията милост, но ние наистина може да я намериме само под покрова на св. Иван Рилски, който тук 115 години вече обитава, и всеки един човек, който е прибегнал до молитвите му, бързо е открил своята така нужда да бъде разрешена и да му бъде дадена възможността всичките онези необходимости и нужди да бъдат разрешени. Още един път ви благодаря и винаги така да оставаме във вашите молитви, винаги да идвате и да празнуваме заедно с вас всички наши тържества, защото знаеме, че ние винаги сме във вашите молитви и се надяваме и занапред винаги да бъдем заедно. Честит празник! Молитвы. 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 Молитвы.
Подаш, Господи, святейшему Отцу нашему Неофиту, патриарху Болгарскому и митрополиту Софийскому, святейшему Болгарскому синоду, тезо именитому високопреосвещенейшему митрополиту Иоанну, преосвещенейшему епископу Герасиму и сохрани и на многое лето. Многое лето, многое лето, многое нашего Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Oh.
се радват на хубавия Божи свят и да бъдат следовници на Светлина Невеска. И които чрез нас недостойните ти принасят молитви и просби.
Благослови тях и това обновено здание. Опазвай винаги живота им от зломисли и им давай в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза. Защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение, безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и вовеки веков. Благославя се и се освещава тази обновена сграда с благодата на Пресветия Дух, че спръсната се става света да в името Отца и Сина и Святия Дух. Амин! Благославя се и се освещава тази обновена сграда с благодата на Пресветия Дух, че спръсната се става светена вода в името на Отца и Сина и Свята Духа. Амин! Благославя се освещава тази обновена сграда с благодата на Пресветия Дух, чрез пръсването с тази вода в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин! Спаси Господи, официални лица и гости, уважаема министър Петкова, уважаема госпожо заместник министър, уважаема госпожа Фандъкова, кмет на София,
Уважаема госпожо Стоянова, председател на бюджетната комисия, уважаеми господин Велинов, директор на дирекция вероизповедание, уважаема госпожо Кастрева, уважаеми господин кмет на Банка, господин декан, преподаватели, ваше високо преподобие, отец Пахоми, ректор на Софийската духовна семинария, скъпи преподаватели, семинаристи и честниотци, скъпи радостен за нас този ден, който Господ не сътвори в отбелязването паметта на преподобни Иван Рилски, чудотворец и пустинно жител, нашата алма матер да има обновена сграда и това да събере всички ни в една радост. Със сигурност светецът си избира своите ректори в продължение на 115 години, избира си своите чеда, които да учат тук, избира си и своите последователи, титули, дарители и спомоществователи. Ваше светейшество, в този миг най-искрено искам да благодаря лично на вас, защото вие благословихте заедно с Светия Синод преди няколко години да бъда духовен надзорник на Софийската духовна семинария. Това, разбира се, приехме с радост и с послушание към Светата Църква. Благодаря на достощимите брати архиереи, както и на главния секретар на Светия Синод, че във всички тези моменти ние сме чувствали подкрепата винаги и единството на Светия Синод в много важните и добри инициативи и грижата за Софийската ни семинария. Господ си избра своите ректори, архимандрит Пахоми и пое своето служение и се намериха хора, действително, с една изключителна благодарност в лицето на господин министър-председателя, господин Бойко Борисов, който с правителството отпуснаха 2 милиона и 300 хиляди лева за възстановяването на тази сграда. Помощта на госпожа Менда Стоянова беше изключителна в случая като председател на бюджетната комисия. И това направи възможно тези пари да са факт, а и трудовите, които се понесоха в продължение на малко повече от година, доведоха и до този успех. Ние помним тази сграда в нейната относителна неблагоприятност, която беше в едно, да го кажа по-деликатно, печално, може би, положение. Помним и преди 25 години, когато също ние бяхме ученици тук и с радост си спомняме онези мигове, защото тук живееха отново семинаристи и преподаватели. Сега, когато има такъв умновен корпус, това е благодарение на единението и доброто сътрудничество между църква и държава. И вие, ваше светейшество, като първоерарх и предстоятел на Святата Църква, свети Иван Рилски, много винаги ви е помагал и ви помага, дадохте своя мъдър благослов и избор и се случиха тези неща. Сърдечно и искрено благодарим на всички титули, дарители, спомоществователи, благодарим на тези хора, които са с труд, сили, строители и отделни хора, които Господ и Свети Иван се призоваха да помогнат за това обновление на тази сграда и най-вече благодарим на Всеподателя Бога, че в 10 век изправи пред нашия духовен взор, пред България, такъв велик човек, който със своя подвиг озарява небесния благослов на Святата Църква и се моли за всички човеци, независимо от техния род, и независимо даже от тяхната вяра. По неговите молитви Господ да ни укрепва, смирява и дава все повече връзките на единството и любовта да се укрепват между нас, защото поводи за разделение винаги има много. Нека Свети Иоанн чрез своя завет, чрез своя живот, чрез своя пример да бъде записан в кръжарите на всяко човешко сърце онова, което той каза, братя, обичайте си, помагайте си, един други му ще носите тивотите и така ще изпълните закона Христова. Ваше светейшество, от все сърце ви благодаря за любезното поздравление по повод моя личен празник. Желая ви от все сърце вие да бъдете крепък, силен, винаги така с изключителна делегатност и интелектуалност сред нас, да ни помагате и да ни прощавате грешките, както винаги сте го правили с вашата съсходителност. За много години.
Ваше Светейшество, Ваше Високо Преосвещенство, Ваше Преосвещенство, възлюбени отци, уважаеми министри, кметове, настоятели, обичани във Господа, брати и сестри. На днешния ден празнуваме паметта на българския покровител и закрилник Свети Иоанн Чудотворец. Честен и обичан от всички българи, той е особено почитан от възпитаниците на Софийската духовна семинария, на които той е духовен баща вече 115 години. През 1902 година в присъствието на княз Ремежа и синодалните архиереи, варенските великопреславски митрополит Симеон полага основния камък на Господне и да размисляме за Неговите велики деяния. В своята некратка и нелека история нашето духовно училище е преживяло и преодоляло много изпитания. В годините на Първата световна война училищното здание е превърнато в военна болница, а семинарската управа нема за свои нужди частна сграда. Още по-големи трудности изпитва семинарията в периода 1920-28 година, когато сградата на семинарията е отчуждена и предоставена на агрономическия факултет. Разбира се, най-тежки са десетилетията на изгнание, в които семинарията е преместена на гара Черепиш. Този транзит път, по който са вървели обучаващи и обучавани, които въпреки изкушенията са били свидетели за верността на думите. Светлината в мрака, свет и мракът е на обзе, е залог за бъдещето на Свети Иоанновото училище. Божията грижлива ръка напоява и обридвашва нашия духовен разсадник вече 115 години. Божията всепобеждаваща десница пази от гибел нашето малко духовно лозе вече повече от десетилетия. Божията благославяща десница и днес е протегната на всички, които се трудят за делото на семинария. Сега стоим пред обновената сграда на пансиона, преди една година с решение на Министерски съвет на Софийската семинария бяха отпуснати средства за ремонта й. Вярвам, че нашите възпитаници, които ще живеят в това красиво и благоустроено здание, с признателност ще предават напред семинарския завет. Вярвай в Бога, обичай България. Ваше Светейшество, скъпи гости, под покрова на преподобни Иоанн Рилски се учат, живеят и се формират като личности поколения български младежи, немалко от които продължават пътя на свещенството, някои се насочват към монашество, а трети намират своето призвание на други попища. За всички тях обаче семинарията остава техен втори дом. Днес празнуваме паметта на Свети Иоанн, който е наш общ отец. Нека по неговият молитвено застъпничество, вдъхновение от подвига му, Софийската духовна семинария за напред да бъде дом за всички, които търсят в просвета в Христовото Евангелие. Ваше Светейшество, Ваши Преосвещенства, Ваше Високо Преподобие, уважаеми преподаватели и студенти в Софийската духовна семинария, уважаеми съграждани, днес почитаме Свети Иоанн Рилски Чудотворец, считан за духовния закрилник на българския народ. Честита 115 годишнина от основаването на семинарията. Днес Вие сте продължители на делото на Свети Иоанн Рилски, защото изпълнявате мисията да подготвяте духовните служители на София, на България. Посветили сте се и сте застъпници на доброто. Бих искала да поздравя ректора архимандрит Пахоми за това, което успя да осъществи дългоочакваното обновяване на общежитието на семинарията и с това да подобри условията за обучение на семинаристите. Също така бих искала да благодаря и на правителството и лично на министър-председателя Борисов за това, че продължава да инвестира в духовност и образование в нашия град, в една прекрасна сграда, паметник на културата, която възкръсва за нов живот днес. Благодаря на всички вас, че нашия град е във вашите молитви, че благославяте нашите деца, семейства и научите на смирение и вяра, на служение в името на доброто.
Лично благодаря на Негово Светейшество българския патриарх Неофит за подкрепата за няколко важни социални каузи за развитието на образованието и историческата памет на нашия град. Получихме благословията на Негово Светейшество за изграждане на две училища на църковни имоти. Голямото ни желание е да изградим тези училища, така че в тях да се обучават децата и на религия. Благодарна съм и на сестра Серафима, игуменката на Драгелевския манастир, която от самото начало подкрепи нашата идея. Обединихме се около идеята това да бъдат духовни средища в два от много натоварените квартали в южните части на града. Бих искала да благодаря на Негово Светейшество и за благословията за парахис в памет на българските герои от Първата световна война. Вярвам, че инициативата за построяване на парахиса Мавзолей, Горен военна академия, която да пази паметта и геройството на българските войници, ще стане общо дело на много софиянци и на много българи. Вярвам, че всички тези съвместни инициативи са важни както за историческата памет, така и за развитието на образованието и духовността, а народ, който учи децата си на духовни добродетели, има бъдеще. Честит празник! Благодетелствено и мирное житие, здравие же и спасение во всем благое поспешение, подаш Господи святейшему Отцу нашему Неофиту, патриарху българскому и митрополиту софийскому, святейшему българскому синоду, со свещениями природы Богомилую и Пасхию, благочестивому и православному българскому народу, правительствующему Синдриту и Христолюбивому войску, все празднующие святые праздницы, все учащие и учащие все честные болезни и все православные христиане,
Богу!